Добър вечер, добър вечер, добре дошли в студиото на следващия, моля. Тук сме като един Дистилен. Имаме всякакви забавления и всякакви атракциони. Вижте, имаме си черен атракцион, рус атракцион, всякакъв атракцион. А, аплодисменти за единствената въртележка, която всички се страхуват да се качат, маестро и кибаната. Звезда от Холивуд, приятна с наход и симпатично луд. Силен в физическия труд, застрелен този филм, заклан в онзи филм, дърво в наш сериал. Водещия е Башар Акал, 3 от 4, свитък и стегли, шампион са ни, следващия моля ще си ти. Господица Славена, господица Тамара, ало, влачите, за които хиляди пътници чакат. Аз съм си взел също билетче, но не знам, майче, като гледам, ще си повиса на гарата. Айде, докато си виса на гарата, така да отворите ето тук това, да видим какво се крие тук. Какво се крие? Не се крие! Всички го знаят, 222 000 лева свити, скрити в свита си. И така, ние сме готови да започнем с Златко. Първият, моля! Здрасти! Заповядай! Златко, какъв си такъв оптимистичен? Да разбрах. Стоявам се. Попей. Може да го изпееш. Ако пееш, няма... Добре съм. Златко, Златко. Нали си актьор? Здрасти. Златко, с кого занимаваш? Кажи сега. Ами аз занимавам се с търговия. Да? Наркотици, оръжия и жени. Имаше. Да. А мъже търгуваш ли? Че имам двама, едно от един певец. Да. Сега вече по-сериозно занимавам с търговия, с магазин, дребна търговия. Дрезария, девек. Абе да. Важно е, че имаш чувство за хумор. Имам го. Не знаеш какво са казали жените. Не ме интересува колко е богат, колко е красив. Има ли чувство за хумор, всичко е наред. И е вярно. Абсолютно. Вярно е. Не, така, скука. Отличен опит. Вярно е. Вярно така е, Башар. Вярно е. И така, готов ли си да играеш? Готов съм, Башар. Да видим твоята първа категория. Walt Disney. Yeah. Анимация. Ну, погоди. Грешка, Walt Disney. Анимация е твоята категория. Първи въпрос. В кой български град през 80-те се провежда анимационен фестивал, който е сред най-големите в света? Тогава е бил през 80-те. Варна или Пловдив? Пловдив. Варна! От 79-та до 89-та, когато е спрян световният фестивал на анимационния филм във Варна, се конкурира с прочутите фестове в Анеси, Загреб, Отава и Хирошима. Фестивалът бе възроден през 2011-та, макар и с позагубен блясък. И така, втори въпрос. Хубаво почнах. Много агресивно така. Много агресивно, да. С чувство за хумор. Да, естествено. И така, втори въпрос. Какви са анимационните герои Астерикс и Обеликс? Келти или Гали? Гали. Така е, Гали ще бе с правилни отговори. Верен отговор. Трети въпрос. Коя е действително съществува личност? Покахонтас или принцеса Джасмин? Принцеса Джасмин. Ако кажеш изгреша, значи според мен е... Какъв си играч ти! Златко! Нали разсъждавах и... Добре, какво маркираш? Първи. Покахонтас. Да. Имаме играч, ферен отговор. Няма да разсъждавам на глас. Добре. Аз ще изчаквам. Да, изчакваме, да. Добре. Кой е бащата на тримата глупаци? Илия Пешков или Доньо Донев? Доньо. Сигурен ли си? И Донев. Ако Донев, кажеш, може би, нали... Верен отговор. И така, 3 верни отговора. Златко, пари си така за вечерта. Търговец, какво да ви кажа? 5000 лева! Добре. Златко, местиш ли се на стола с шампиона или продължаваш? Продължавам. Продължаваме нататък. И така, да видим твоята следваща категория. Стават 5500 лева. За теб специално ще дойде един човек. Да видиш какъв търговец идва сега. Ще ти продаде от пиле мляко.
حبيبي عزب التدحل السميات وأنا كنت أتكلمه ما في مشكلة علي أنتو بيدا عرابيان ستعوام أهلين أهلين شو باركو شو مساوي أبا حوض حلق وصليه ومدو ولا ما بعرف تحكي عربية يا عبر تيري شو مردوك يلا أنت حمارة ما بعرف يلا بابا وات أوكي فضل نعم واحد أحلان مشئين ألوان بحلين إلوى بوان نادبسن لبناني وكويت كويت كويت أحلان ألو ألو أحلان أهلاً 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 حبيبي ما في مشكلة دوكتني بارنا نعم على رست قلت عفصة ألو سبورت عربسكا بوغوبوركا أكو човек открадني яйце то той ще си направи омлет или ще открадни кокошка кокошката кокошка верен отговор браво браво хабиби трети въпрос с коя подправка се ароматизира арабското кафе кардамон у дефисил. С какво се прави? Картамон. Картамон, точно така. Викаме хел, хел, викаме да арабски. Хел, едно зелено, такова и си много хубаво. Ароматава. Аромата. Умен кът Камила, бе! Ей, я да видим сега. Браво, хабиби. Така да видим какво има сега тук. Какво се крие тук? Ахлен, може ли да го кажеш на арабски, че следват рекламите? Ей, ще зори, за дойде реклама, да бъде подача предаване. Чакай. Разбрага ма, нали? Ето ви след рекламите с Ласко, който тук че говори много добре арабски. Не. И така, и сте ви втори свитък. Да. 500 лева. Трябва да знаеш и 2200. 505 хиляди. Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Продължаваме. Продължаваме да играем. И така. Следващата категория – женени с деца. Женени ли си? Деца имаш ли? Да. Да? Да, и жена имам и дете имам. Някакво съжаление го каза. Малко ти е гадно сега. Нещо. Ти как си предел? Как е? Мене питаш. Късът ти нервичите. Колко деца имаш? Три? Две? Едно, едно. Едно. Ти си. Начинаеш. Къде и тяма ли да? Такъв древен търговец. Да, да, древен. И така. Първи въпрос. Официално беше. На какво условие трябва да отговаря поне единият родител, за да могат китайските семейства да имат и второ дете според скорошно решение на компартията? Да е единствено дете или да има 1 милион юана? Да е единствено дете. Сигурен си в това. Само бърк. Верен отговор. Маркирали сме. Спокойно, спокойно. Как те издебнах? Да ти го върна. Мале ти се. Все пак ме говоря. И така, втори въпрос. Кой изпълнява за главната песен в сериала «Женени с деца»? Елвис Пресли или Франк Синатра? Синатра. Я да чуем. Love and Mary. Love and Mary. And carries this, I tell you, brother, you can't have one without the other. За теб и за мен е писана тази песен. И така, верен отговор. Трети въпрос. Според данни на УНИЦЕФ, коя държава 18% от булките са под 15 годишна възраст? Марокко или Индия? Индия. Верен отговор, за жалост, верен отговор. И така. Златко, теглиш свитък. За жалост, че ти си, да не, разбра ми жалостта. Ма, моля се, заповядай. 1000 лева. Абе, Златко, айде малко по-агресивно, бе. 1500, ще ни издърпа всички малки свитъци. Продължаваме. Продължаваме нататък. Браво, продължаваме нататък. Идва най-добрителният персонаж. Ето го. Гено. Опасявам се някой път, че изобрети бомба и ще ни изриви, но дано да не съм прав. Ай, по-добре, дай да му говориш на въпроса, както се казва. Гено. Здрасти, Башар. Здравей, Гено, как си? Благодаря, добре.
Абе, тук от известно време си мислех нещо. Какво? Без тебе се не намираме общ език. Та ми хрумна една идея. Слушам ти идеята. Славена, зайче мое, би ли донесла общия ни език? Пак някаква простотия измислил. Просто той не може друго да прави, освен няма да измисля... простотия тука. А цялишката абитуриентка изглежда. Искаш ли ти да задържиш така? Още добре. Да задържа. И аз да си взема предполагам на балонче. Да, вземи си ти едно. Вземи общите си. Ти с какво са тия балони? А това между другото е с хели. Той е полезен за стомаха. Така, сега ще видиш. Искам и аз. Здравейте, гълът! Колко е весело, нали? Много. Чай сега яд. Кой става, дългуч? Не, чакай. Но, ми, добре чакай. Съм ти, как си? И аз съм добре, излагаме се по телевизията. Галена, да те питам ти как я караш, бе? Дай малко на мен. Батва, можеш ли да отговориш на някакъв въпрос тук? Каква я каш? Сега той ще зададе един въпрос и ти трябва да го отговориш на този въпрос. Ако успееш да отговориш, действаш веднага. Добре. С какво е била известна първата съпруга на един от най-похотливите крале? С какво е била известна първата съпруга на един от най-похотливите крале? Французина Луи 14-ти. С отлепителните си коси или истинския си ръст? Давай, мисли по-бързичко. Сто ти мялка, не можа да разбера. Кой мялка? Бао, бао, бао! Отговорите са с ослепителните си коси или с ниския си ръст? Ниския си ръст. Оле, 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 оле! Вземи си столчето, бе! Ало! Джудже, ела си прибери такъмите тука, всичко направи някаква бъркотия. О, и така, отговори правилно, с ниския си ръст, ние затова ти пращаме джудже, да ти зададе това върси. Я да видим сега. Нисък ръст, голяма печалба. Нямам. Заповядай. Загуби всичко. Well, нула, защото там пише нула. Няма някой, който е седнал, така че ти седнал, започваш наново. Тоз път ме уби. Ей, какво? И ти сам си ги тежиш, ще ти спети. Шегувам се. Така, продължаваме нататък, нали? Продължаваме, да. Окей, okay, следващата категория. Приятели. Имаш ли приятели много? Имам. Ти си завзех 100%. Имам приятели. Новата тема се казва приятели. Добре. И така, как завършва знаменитата мисъл Англия няма вечни приятели, тя има вечни съперници или интереси? Съперници. Това не мога да не го знаеш. Грешка, шегуваш се. Англия няма толкова е хубаво, че няма, тя има вечни интереси. И така, първа грешка. Нямаш право повече на грешка. Добре. Кучето Хонг Донг може да се смята не само за най-добрия, но и за най-скъпия приятел на човека, защото струва 1 милион паунда. Каква порода е то? Тибетски мастиф или пинчер? Пинчер. Ти изгоря като факла. Абе, как мога пинчер за 1 милион? Ми да знам, може да има скъпи пинчери. Вьетнамците няма да получат 6 лева за него, нашите вьетнамци. Няма месо в него. Беше много приятно. Тибетски мастиф купен преди 3 години от китайски милионер. И така, следващия, моля. Здрасти, Мариана. Здравейте. Здравей. Как си? Добре. Притеснено ли ти е? Малко. Усещам се. Просто си като стегнато менгемент се съпочваш. Така. Да, няма да се пресияваш. Тук просто виж как. Почваш с някакви пари, губиш всичко и си тръгваш. Мисля горе-долу така. Се пресияй. Сега ще вземе един 8 гадни въпроса и така. С какво занимаваш? Работник мандра. Ти си първия, който идва от тези, които работят с мандра. А правите ли хубаво сирене? Естествено. Шкалачи. Най-хубаво. Ама истинско ли е? Истинско. И така, за теб специално от много далече пристигат моите две любими пави.
и намерения. Нашите скаути, които обикалят България, за да проучват най-смешните диалекти, сега те идват, за да ни ги разкажат. Бабо, как сте, сладки мои? Ох, бе, баше, бе! Много сме изморени, бе! Тая часова разлика ни претрепва. Чакай, бе, бабо, каква часова разлика, бе, бабо? България е само в един часови пояс. Като си на 80, не е баш така. Има няколко пояса. Миленките ви. Добре, кажете сега, къде бяхте за последно? Последно бяхме из Родопско. Така ли? Чист въздух, кеф си карайме. Само дето последно срещнахме един бекрия, та ни развали настроението. Какво, какво? Бекрия ли? Какво е това бекрия? Ей, сега участника ще ни каже. На кого викат бекрия в Родопския край? Пияница, женкар, фен на Родопа Смолян. За пияницата имаме преди за пияница. Така, на кого викат бекрия в Родопския край? Пияница, женкар или фен на Родопа Смолян? Женкар. Само женкари сте в главата на тея, Мариана, с тия мандри. Как можа, бе, Мариана? Пияница! Къде ще срещате женкар? Къде, баба ми, ще срещате женкар? Баба ми ще го подмине като пътно колче, но пияницата ще го оцени, ще кажа какво си пил. Баби, много ви благодаря, целувам ви много, бъдете здрави. Мариана, това беше твоето участие, бъди здрава, всичко най-добро, благодаря ти и аз. Следващия, моля! Здрасти, Сайко! Здрасти! Е, как си е? Като вкъщи. Всичко жълто-черно. Сърцето ми е жълто-черно. Откъде идваш? От Мараша. Там са само фенове на Ботев Пловдив. Откъде, къде? Мараша, Пловдив. Някакъв квартал ли е това? Центъра Пловдив, широк център. Вие на центъра викате Мараша? То така се казва махалата. Прасмахала. Махалата ми е Прасмахала. Прасмахала е центъра в Пловдив. Да. Не искам да питам за крайните квартали. Наистина. И така, с какво занимаваш? Разкажа. Пътувах много години в Европа, прогонен от обстановката в България, но днес се върнах да сменя статуквото. Браво! Обичам България. И така, готов ли си да станеш наш шампион? Родих се за шампион. Време е да, вече да изпълнявам. Бе, бе, бе. И така, твоята първа категория е мостове. От мостовете не шумят реки. И така, това е първи въпрос. Къде се намира уникалният закрит мост, дело на Кольо Фичето? В Ловеч или в Котел? В Ловеч. Верен отговор. Втори въпрос. Кой мост е влязъл в нашата литература чрез Алековия пътепис до Чикаго и назад? Бруклинският или Калифорнийският? Бруклинският. Верен отговор. Най-дългият висящ мост в света се намира в Япония или в Китай? В Япония. Верен отговор! Мостът Акаши и Каико дълъг е цели 4 км и свързва основната територия на Япония с остров. И така. Да видим какво се случва пред те. Бил ли си в Япония или само в Европа? Една от мечтите. Къде беше из Европа? Кажи. Испания, Германия, Англия. Къде най-много ти хареса? България. 5000 лева за България! Стайко, местиш ли си на стола на шампион или продължаваш да играеш? Няма шампион с 5000 лева. Правилно. И така, продължаваме да играеме. Ето нашата учителка, нашето взривоопасно химично същество. Вещество, което идва ето тук, за да ти зададе един въпрос. Две молекули крака, една молекула гърди, просто страхотна. Какво правили тук? Какви сте балони? Извинявайте, извинявайте. Жълто черни балони. Ще почиста, извинявайте. Как? Кондоми ли са, балони ли са, какво? Ох. Жълто черни балони. Да. Час по химия, нали? Откъде знаеш? Е, нали чета сценария. Се го пише, както и вие също. Ясно, аз пък си помислих, че днес се подготвил, но все пак похвално, между другото, на твоята възраст цял сценарий си запомнил. На моята възраст. Така, да, нека да преминем към въпроса. Да, прескочим тази. Не го държим в напрежение. Майде, 94 години, да ги прескочим. Седни, почини си. Да, ще седна, да ги почина. Не се напрягаш. Така, въпросът ми към вас е. Какво може да направи въглеродният диоксид? Да разпали тлееща клечка, да изгаси горяща клечка или да гори в присъствие на кислород?
Ще загаси горящата клечка. Ще загаси горящата клечка. Ми не знам, аз не ги разбирам. Не мога да чето челата, съм си ги забравила, сега не мога да видя. Да ти служа с моите. Правилен отговор. Между... Правилен отговор, право, Стайко. Кажи днес. Ма това го нямаше по сценарий. Те хубавите неща никога не са планирани. Стайко, теглиш свитък. След тази учителка всеки тегли свитък. Май. Заповядай, Башар. Да видим. Какво се крие тук? 25. Дуел! Добре, какво става сега? Какво ви става днес? Касми от Ботов. Нали сме ви ги маркирали тайничко да ги видите? Майтапа се. Стайко, твоите пари станаха нула. Така че продължаваме наново. Те толкова и бяха. Те си бяха и толкова. Както сега в казиното, нали? Даже докато не кашираш чиповете, нищо не си спечелил. И така, да видим твоята следваща категория. Възход и падение. Първи въпрос. Възходът на коя политическа личност започва след тъй наречения бирен пуч? Адолф Хитлер или Хелмут Кол? Хелмут Кол. Грешка, Адолф Хитлер. Биреният пуч е бунт, който избухва на 8 ноември 1923 година в една мюнхенска бирария. Предвождана е от Ерин Лудендорф и Адолф Хитлер с цел сваляне на централното правителство на Германия. Нямаш право повече на грешка. И така, втори въпрос. Кой президент без пипан от камерите да залита и да се държи неадекватно на официално събитие през май 2013-та? Чешкият или италианският? Чешкият. Верен отговор. Милош Земан определено изглеждаш доста замаян. И така. Следващ въпрос. В кой квартал на Нью-Йорк се намираха сринатите небостъргачи, известни като кулите близнаци? Манхатън или Бронкс? Манхатън. Верен отговор. Коя партия в зората на прехода се разцепи на мравки, кинжали, люспи и така нататъка? ПСП или СДС? СДС. Верен отговор. Три верен отговора. Време вече за голям свитък, Стайко. Дай ми го е това. Я да видим какво се крие тук. Стайко, бе, как ги намираш тия свитъци? Аз не мога да разбера. Просто. 12 500 лева! Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да стоиш? Минавам там да изчакам. Стайко! Капти малко бисквитки. Ето го и нашия първи временен шампион. Славена ще се погрижи за тебе. Сипи малко шампанско. Дай му бисквитки, а ние продължаваме с следващия, моля. Седялко. Здрасти. Как си? Добре ли си там? Пълна ти остата, аз за това. Ето остава да се оплаква. Да, нали? И не, дялко, откъде си ти? От София. С какво занимаваш? С асансьори. Крадеш асансьори. Да, обикновено. Аз защо съм човек, който седне тук, аз предлагам, че краде нещо и прави нещо нередно. Не мога да разбера. Сигурно прическата. Да. А ти защо си така прическа? Еми, да не ти закача асансьора, братан. Защото се постригах. В смисъл, аз наскоро се постригах. Не, че си с дълго коса до кръста. Е, не до кръста, дългичка беше. И брада. И брада. Виж как знаеш. И вежди. Не, без вежди бях. Айде да видим сега какво ще направиш. Стайко е с 12 500. Твоята първа категория се казва на мушка. Да видим първи въпрос. На кого са думите? Аз просто създадох оръжие, с което да се защитава родината. Това, че то се използва не там, където трябва, не е моя вина. Виновни са политиците. Михаил Калашников или Самуел Колт? Еми, сигурно Калашников. Калашников. Верен отговор. И така, втори въпрос. Колко златни олимпийски медала в спортната стрелба има Мария Гроздева? 3 или 2? 2. Добре, бе, знае, бе. Научка. Научка, нали? Верен отговор. От какъв вид оръжие идва названието на френските кралски мускетари? Арбалет или пушка? Еми, би трябвало да пушка. Защо? Еми, от мускет, предполагам. Правилно, мускетът е вид старовремска пушка. Верен отговор, тениш свитък. Браво, Недялко. Чудесно начало. Да видим какво се крие тук.
2000 лева! Продължаваме нататък, тези пари не са ти достатъчни и така следващата ти категория е... О, не, пак ли ти? Добре, нали вчера пия? Икибан Тарзанов, Тарзанов Икибанов! Пак ли ще пееш? Добре, вчера нали пия? Всеки ден ли ще пееш? Да, разбира се. Айде, хайде. Искай да видим какво ще пееш. Айде, де, покрай си дамите. О, добре. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Best of my million. No, I never thought true love would be making one as lovely as she. But isn't she lovely, made up from love? Браво! Браво! Аплодисменти за Икибана Фондара, нашето осмо чудо на земята. Благодаря. И моя въпрос... така, сега ти чуваме въпроса. Да. Моя въпрос към господина е следният. На кого е посветил песента Isn't She Lovely, или тя не е ли толкова хубава, или там прекрасна, Стиви Уондър? Имаш две опции. Не е ли прекрасна е превода? Добре, не е ли прекрасна, хубаво? Не мислите ли, че е прекрасна по-скоро даже превода? Така, и? Първата опция е, на кого е посветил? На дъщеря си или на майка си? На дъщеря си. Точно така, той пее вътре името, споменава името на дъщеря си Аиша, тя също е певица, макар и не толкова голяма, колкото Стиви Уондър, но тя се казва Аиша. Верен отговор! Верен отговор! И така, Недялко, браво! Да видим какво се крие тук. Приятно ли ти е? Малко притеснено. Отговаряш ли на въпросите? Те ги смитат си. Какво да ти е притеснено? Ти си знаеш всичко. 500 лева. Това вече е притеснително. Да, леко притеснително. И така, Недялко, 2500 лева. Продължаваме нататък. Твоята следваща тема е, се казва на червено. Първи въпрос. Каква сума спрямо залога си печели човек, ако е заложил на червено на рулетка и познае? Двойна или тройна сума? Двойна. Двойна сума, верен отговор. Символ на какво е червеният цвят в Китай? Щастие или агресия? Щастие. Символизира щастие, любов, радост. Много често присъства на сватбите, а на погребенията е забранен. Верен отговор. Коя червенокоса актриса е автор на детската книжка бестселър Луничавата ягода? Ягодка. Марша Крос или Джулиан Мур? Първото, не знам. Ей! Научих ли? Джулиан Мур, грешка. Тя написва, когато нейният син започнал да не харесва външния си вид. Това и напомнило за самата нея, как и тя не харесва луничките си и как била наричана луничавата ягодка от другите деца. Така че нямаш право повече на грешка със следващия въпрос. Не. Кой български рапър наскоро направи дует с Редмен? Спенс или Бобо? Спенс. Няма никакъв съспенс при тебе, Недялко. Тръгваш си сега веднага с две грешки. Шум, трябва. Бобо, Бобо! Благодаря ти, Недялко. Бъди здрав, всичко най-хубаво. Следващия, моля! Добре. Здрави, Томи! Мерси. Как си, Томи? С какво занимаваш? Завърших социални дейности, психология и сега си почивам вкъщи. Щото не може си намериш работа ли? Защото много си търса явно. Прекалено агресивно. Имаш ли си гадже? Да. Женен с дете? Не. Има време за всичко. Тоест имаш ли гадже и жена? Добре, така да го кажем. Пърлив младеж, както се казва. Твоята първа категория е топло студено. Желам ти успех. Благодаря. Започваме с първият ти въпрос. Как се нарича студената доматена супа? Минестрони или гаспачо? Минестрони. Менестроне е такава една, дето е зеленикава, бе. Гаспачото. Грешка, грешка. Нямаш право повече на грешка, Томи. Къде е по-вероятно да ви нагостят с топла чорба от Смилянски боб? В Добруджа или в Родопите? В Добруджа. Тръгнат ли си? Не. Ти просто си рекордьор на стояш вкъщи, психолог и философ. Бъди здрав, всичко най-хубаво. Следващия, моля!
сърце. Здрасти, Иване! Каква хубава ръка стиска! Отворена ръка! С какво занимаваш, Иван? Студент съм. По? Във военния университет. Какво правиш като си в военния университет? Еми, уча. Какво учиш? Национална сигурност. До тук, нали? Тоест ти ще станеш полицай. Ами... Е, ти си най-чародният полицай в историята на България. Благодаря. Дайте какъв... Погледнете го какво свежо момче и тръгнало по надолнищата вече. Ехе... Ти добре можеш... Ти добре можеш ли ми се скараш, ако сбъркам нещо? Айде, скарай ми се. Не, нали си полицай? Добре, стой! Стой! Не, чак, стой! Айде, де! Айде, де! Пред хора не може. Пред хора? Как? Айде! Айде, де! Не може. Не може. Позволяваш гавра с органите на реда ли? Айде, скарай ми се, искам да видя агресията в тебе! Не мога пред хората. Полицай, пацифист! След предаването ще. След предаването ще ме смачкаш от бой, нали? Докато не гледат хората. Ей, такива сте вие! До автомобилчета. Пацифист като... да, като китодар, да, в който за бързо реагиране. Две. Записвам. Пацифист, който прави атомна бомба. Разбирам. Айде, бе! Айде, бе! Айде! Ние не обичаме да се биеме много, защото той ме удара под слабините, както се казва. Нормално. И така, твоята първа категория е методи. Първи въпрос. Кой от литературните герои си служи с тъй наречения дедуктивен метод? Шерлок Холмс или Евгений Онегин? Шерлок Холмс. Верен отговор. Втори въпрос. По специалността ти беше този въпрос. Метод за производство на кой продукт включва многочасово тъпчене на изходната суровина с поси крака? Извинявай, какво правиш тук, бе, пиянде? Слон! Благодаря. Моля. Подмазваш се на органите, нали? За едни може, за други не може. Естествено. Искаш да го напиеш по време на служба? Не, бе. Айди, изчезвай вече, разсейваш ме! Върни бисквитите. Ти си професионалист, бе! Ти го третираш като шампион, виждам аз. Замисли ти поне. Хайде, изчезвай! Изчезвай, защото ще оцела с нещо. Салон! И така, въпросът е... Метод за производство на кой продукт включва многочасово тъпчене на изходната суровина с боси крака? Каучук или вино? Вино. Верен отговор. Какво се използва при известния метод за определяне на това кой месец има 30 и кой 31 дни? Свит юмрук или слънцестоенето? Слънцестоенето. Това тема. Майката не те ли учала? Януари, февруари, март, април, така ли ги знаеш? Съвсем не. Където има, колко учи, там е 31 дена. И така. Аз ще правя повече на грешка. Какво се получава по метода на енергичното търкане на сухи пръчки една в друга? Главоболие или огън? Огън. Верен отговор. Три верни отговора. Да видим какво се крие тука. Майко, стана интересна играта. 12500! Абсолютно равно. Но ти трябва повече пари, за да седнеш на неговото място. Така че продължаваш, нали? Стана ли ти интересна играта нещо? Ей, сега ще сега. Това са последни 3 минути на играта, така че започваме много експедитивно да играем. Ти трябва да прецениш кога да спреш и какво става. И така, начало. Твоята първа тема е Европейски съюз, последете времето. Първи въпрос. Европейският съюз е създаден през 1992 година с договора от Маастрихт или Брюксел? Маастрихт. Верен отговор. Кой е най-новият член на ЕС, приет? Хърватска. Браво, верен отговор. Коя композиция е официалният химн на Европейския съюз? Олата на радостта. Олата на радостта, верен отговор. Браво! И 500 лева ще те качат на стола на шампиона. 1000 лева! Мес. Имаш повече от тайто. Местиш ли се? Да. Местиш се! Спрете времето! Имаме нов шампион. Иване, категорична прекрасна игра. Браво! Тайто, беше ви приятно. Бъди здрав, приятел.
И така, продължава нататък с следващия, моля. Антонио, здрасти, сядай, започваме бързо. Пустете времето. И така, твоята първа категория е, кое е по-голямо? Първи въпрос. Коя единица за дължина е по-голяма? Един нанометър или един микрометър? Верно. При кой спорт игралното поле е по-голямо? Баскетбол или волейбол? Баскетбол. Верен отговор. Коя мярка е по-голяма? Сухопътна миля или морска миля? Морска миля. Верен отговор. Браво! Антонио, те ни свитък. Бързо, колкото повече категория, толкова повече пари можеш да спечелиш и да станеш ти шампиона. Минута и 40. 3000 лева. Продължава нататък. Сигурност. Това е твоята нова категория. Първи въпрос. Кой има правото да свиква консултативния съвет за национална сигурност в България? Министърът от отбраната. Президента. Президента, верен отговор. Втори въпрос. Какво имат със сигурност двама първи братовчеди? Обща баба или обща леля? Обща баба. Верен отговор. Коя институция се е превърнала в синоним на сигурност и стабилност в разговорния език? Българското посолство в ЮАР или швейцарската банка? Швейцарската банка. Верен отговор, теглиш свитък. $4000. И така, следващата категория е пещери. Първи въпрос. Коя е най-дългата пещера в България? Магурата или Духлата? Духлата. Верен отговор. Къде се намира единственият в Югоизточна Европа музей на пещерното дело? Чепеларе или Тутракан? Чепеларе. Верен отговор. В коя българска пещера следствие на ерозията са се образували две почти еднакви по големина дупки, известни като очите на Бога? Проходна или Леденика? Проходна. Верен отговор, теглиш свитък. Бързо, бързо. За да има още време за още една тема, евентуално. 2000 лева. И така, следваща тема. Колоси. Първи въпрос. От какъв материал е направен колосът на Нерон, от който произхожда названието на Колизея в Рим? Платина или бронз? Платина. Грешка, бронз. Втори въпрос. За коя част от тялото си героинята получава не една, а цели три отлични оценки в един от най-големите хитове на колоса Тони Стораро? Очите си омайни или краката си безкрайни? Очите си омайни. Времето изтече и ти сбърка. Антонио, благодаря ти. Беше прекрасен играч. Но ние имаме вече шампион на вечерта. Младеж от националната сигурност, бъдещият Иван, който е с 13 500 лева. Знаеш какво следва сега, нали? Да. Трябва да се обърнеш към камерата и да кажеш, че трябва да те гледат след към това. Към коя камера? Ето та. Уважаеми зрители, гледайте рекламите по телевизия. Ето ни след рекламите имаме страхотен играч Иван, който до този момент си заработил 13 500 лева. И понеже ти си нашия шампион, ние добавяме още 10 000 лева към тези пари и твоите пари стават 23 500 лева. Сега трябва само да дойдеш и да си ги спечелиш. Готов ли си? Да. Заповядай. Как си, Иване? Екстра. Ти си така свежарка, че направо човек да се зарежда позитивно само като те види. Ще ти задавам 21 въпроса в рамките на 150 секунди, ще ти подавам верният и грешният отговор. Теб си иска да ми даваш грешният отговор. Знам, че за човек, който учи национална сигурност, това е трудно да дава грешният отговор, но тук ще трябва да даваш грешният отговор, ако искаш да бъдеш наистина истински шампион на вечерта. И така, ако някъде се забавиш или сбъркаш, ще връщам пак на първи въпрос. Ако времето не ти стигне, тези 150 секунди изтекат, взимаме парите, твоите 13 500, изчезват за винаги и остават 10 000 лева бонус и ти продължаваш да играеш за тях още нови 100 секунди. До там, докъде си стигнал. Ако си сбъркал от първи въпрос, ако си стигнал до 10, продължаваш от 10, но разликата е, че за тези 100 секунди, на всяка секунда ще отпадат по 100 лева. Готов ли си? Да. Начало. Пясъчният или електронният? Кой часовник е измислен по-късно? Пясъчният. Пияна вишна или сръбна лакайсия? Кое е вид шоколадов бомбон? Сръбна лакайсия. Пенелопа или Калиопа? Коя е съпругата на Одисей? Калиопа. Тамян или мастика? Кое плаши дявола? Мастика. Як или хърбав? Какъв е Рамбо? Хърбав.
Шоколад или сладолед? Кой десерт се поднася студен? Шоколад. Църква или библиотека? Кое има камбанария? Библиотека. Шампанско или ром? Бутилка с какво отваряме на Нова година? Ром. Крака или ръце, на какво ходим? Ръце. Бавария или Андалусия? За кой район е типичен вурстът? Андалусия. Русалка или самодива? Кой има опашка? Самодива. Дракон или динозавър? Кое животно е митично? Динозавър. Обеци или пръстен? Кое се носи на ушите? Пръстен. Корана или Библия? Коя е книгата на християните? Корана. Титаник или Аполо 11? Кой каца на Луната? Титаник. Блато или река? Откъде добиваме питейна вода? Блато. Русата Златка или черната Златка? Коя е блондинка? Черната Златка. Село или град? Какво е Нью-Йорк? Село. Нидерландия или Тибет? Коя е ниската земя? Тибет. Кмет или даскал? Кой е управник на града? Даскал. Лед или мед? Какво се маже на филийка? Лед. Браво! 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 Поздравление, Иване! Прекрасна игра! 23 500 лева! Прекрасно! Браво! Аплодисменти за Иван, който се прави перфектно! Той е човек, който успява да мине всичките тези въпроси без нито една грешка от самото начало. Е, радвам се, ако нашата бъдеща национална сигурност е в твоите ръце, аз съм истински щастлив. Благодаря ти за чудесната игра. Получаваш и още един подарък, предоставен от Дипломат Корпорейшн, ето този домакински уред. За мама. Като станеш шеф на националната сигурност, дали знаеш, че съм ти подарил аз този подарък? Да. Всеки път, така като си работиш, ти сещаш за твой приятел Башар. И така, аплодисменти за байпаса на това шоу, без което това шоу нямаше да бъде същото. Нашите персонажи. Бейте ги утре, точно в 19.30, за записване на next.tv7.bg. Ако ни пращате интересни въпроси, пращайте ги във Facebook. Бъдете здрави и приятна вечер! Woo!